Здравейте, прекрасни! Добре дошли заедно с мен Силвия в света на Таро, психология, езотерика. Темата днес е: ще срещнете ли партньор за сериозни отношения? Загадавам срок от 3 до 6 месеца. Тоест, гаданието е за онези от вас, които са на този етап без сериозни отношения. Първо ще кажа няколко думи за вас. Вие сте се оставили на течението. Имате желание да срещнете действително партньор, с който да изградите сериозни отношения, но не инвестирате достатъчно за вашето развитие и усъвършенстване. Тоест, не инвестирате и не развивате вашата женска енергия. Някак сте стигнали до едно ниво и стоите там. Казвате си колкото толкова, когато тогава. Като че сте се примирили с ситуацията, че едва ли не няма да срещнете подходящ за себе си човек. Но вие имате много добра интуиция, доста силна енергия, която обаче някак сте я приспали. И точно тук е момента, в който трябва да разкриете вашата женска същност. Като започнете може би да правите различни неща за усилване на вашата женска енергия. Ако щете, рисувайте, танцувайте, ходете сред природата, отидете някъде. Това често работи. Дори да нямате възможност да си купите нещо скъпо, а самия факт, че вие ще посетите много скъп луксозен магазин, влизайки в този магазин, вие вземате част от енергията и това ви зарежда. Окей, това е за вас. Ако се припознахте в описанието, видеото е за вас. Загадавам срок между 3 и 6 месеца. Дава ли ви се да срещнете човек за сериозни отношения? Отговорът тук е не. На вас ви се дава и на пътя ви ще се появи човек. Но ако вие действително не работите върху себе си, тези отношения ще започнат доста бурно и ще приключат много скоро. Защото от вас се иска да достигнете нивото, което би привлякло точния, подходящия партньор за вас. Тоест, Вселената няма да ви даде нещо незначително, както е било до сега. Появява се някой, имате отношения, но вие не сте щастливи, той не е окей с вас и вие се разделяте. Не, от вас се иска преработка, трансформация и чак тогава ще ви се даде точния, правилния човек. Но още веднъж казвам, тук причината да не срещате все още подходящия човек е, че ви се дава възможност да работите върху себе си, да се развиете и да натрупате повече от вашата женска енергия. Благодаря ви, че бяхме заедно и до скоро!